Здравейте, пичове! И днес сме в един нов сървър от PvP, се казва. И това е PvP сървър и сега ще се млатиме. Айде, излизаме! С мен е Ханик. И, сори, ако съм това сори. И тай малко сървъра лагва и искам да ви кажа, че за повече опайтами като Prot 10, Prot Unbreaking 10 и такива за лайфстил, брадви и такива мечове, може да си ги вземете от евентите. И девето не можах да го скам. Ето се тук, виж ли, тук се матите. Да, тук аз. Ето, пак ли лагна? Нищо малко лагав, но се търпи са, какво да се прави. Лег. Пак е готин. И ние с Крис ги трепим тук. Следващия то Хънтър 22 трябва да го елиминираме. Аз трябва да елиминираме то. Си много бил подавно и аз не съм го бил. Да, имате първоначално китстартър, който дава по 4 Unbreaking 50 и Sharp 5. Малко лагва, но е търпимо всъщност. Sharp 5 Fire 10. Чакайте, снимаме, Нино. Ти? Разлизат акаунта, бе. Се не мога да върнете. Да, и Ники, и Крис и аз също в един дета беше от отзаде. Криси? Шорти. Какво? Има шорти. Да бе, аз не мога го спра скоро. Хайде бе, Габриелчо, не бягай бе. От някакъв ми стреля на... Да, с майта ударих без дисконфорт. Как ми паролът на тебе? Бат, не снимаме сега, може да не говориш. Да. Или поне си да си звънете на лично. Ето го, ето го, Фидито. Трябва да умре то. Няма те деца. Не бе, какво наричаме се? Те тук, ама не говорете много. Защото няма клипове. Не бе, прибрас, то е... Ето, Хънтър. Съпи е по-шукати. Хънтър го убил. Габриел. Аре, Габриел, HD-то. Къде сме HD-то? Чак съм ям лек. Те само да си пият колшените аз. Някой трепи са си стан демечки, внимай. Възможно е. Много фрияти ми тук, много ме кефи. Опа, съжалявам. Сори, аз. Бата тако би тук. Дай сервер е навали. Не би могъл, не го би, бе. Бой по то, би го, много и лезна. Бой по то. Някакъв... Сетото. Бой по то. То би само си издат демички. Лег. Добре. Скоро не лагам така. Той текчер пак. Къв? Той текчер пак си. Някакъв раду нещо. Не разбрах как се казва. Ако ми се чуе телевизора, казвай да го намалям. Не пречи. Не, защото за клипа, иначе... Къде отиде това? Хънтър в гръб. Къде? Аре, бой по то. Сето няма каска, Миро. Мирга трето. Сетото. Къде бе? Всички пият по него, човек. Всички са лакомат да вземат кил, Кога стана... Аз от 5-6 дена не бях влизал тук и човек, гледай колко стана от топа. Преди беше 50 и няколко, сега е 300. Аре, Хънтъра. Малко, опа, съвсем малко. Търпи се сега. Какъв е живота? От тебе. Ела към спам. Не, аре, не идвай. Аз отивам некъде да се разхода да видя какво става. Или па е тук става. Аре, ела да покажем малко. Айде, да към спана. Уха, каква спид скорост стана. Диди. Пъсна се въза с спид 9, уха. Сетото за тебе. Сетото, позад мене, малко лагва, така казвам, че лагва. Ето, тук е. Ето сега тук, нека трябва да умре от тях. Трябва да умре. Много трудно се взимат килове така. И аз не имам лег, бе, се бия даже. Басите пак. Аз забрих, че трябва да има лек. Аре, то утре го убиеме. Ето се. Хънтърче, ето така, миличко. Охо, то... За кил. Yes, бе. Yes, браво, бе. Сега. Един кил. Колко ти свърт скила? Свърт скила, не знам, че си така. Аз съм малко шлем, така... Ето, сетото трябва да умре. Ей, Хънтърчето ми скача на мен. Сетото без каска. Но то, как яйте ми се взема?
И баси майката. Нека... Ей, Хънтър, ти мене ли ще пиш, бе? Ти нас ли ще пиш, бе? Ти сме много опасните тук, бе. Ти сме опасни, бе. Хънтър, няма къде да се прибира, не го пускаме. Давай, бой. Чай, аз те ударих, май. Нищо, покати. И дева. Не го пускай. Изкарвам го. Аз го блъскам. Да излиза, не се прибира. Браво, бой. И ще влезе този бълък, бе. Не, няма влезе, той не се прибира. Ето, навънка. И без бутуши. Бой, бе. Дева, бе. Прибра се. Аз кога ти казах, че ще прибера този болт. Без лек, умирам, фък. И добре, че лагаме, спаси. Яш лек. Хънтър, пак излези. Чай, не мога да изям тъпия лего, ага. Накрая. Пак се върти, човек. Аре, почваме ги, бе. Няма къде да ходят, бе. Вил да е хакер, то внимавай. Има Sharpness 12. Сетото. Без накръдник, бе. И без накръдник е то. Трябва да го изкарам. Сменя скима, а не. Охо, сетото. Те са някакви щупени. Мене ми се чупи сета след малко и ще трябва... Кит стартера напиши. И те ме нападнаха много жестоко, бе. Не, умирам. Край. Не ми се предам. И аз умирам. Писпринти стренч. Умирам, човек. Оправи се. Прави салага и... Сетото, бате, сетото. Гледай го, то... Хънтъра, трябва да го убиме този. Направих един кил. Сетото. Аре, убивам сетото. Как, бе? Как ще влези, бе? Ти уилд. Свито те изтреба сега, а? Сега ще ти изтреба, аз трябва този Хънтъра така. Трябва да го видя дали е хакер сега. Трябва да вляза в него обаче. Трябва да вляза в него обаче. Да видя дали се върти. Аре, зад него съм сега. Го нападни, какво правим? Охо. Леле, майко! Каска, Крис. Не знам, бягам. Прибирам същото, нямам сетове. Аре, аз го задържах това. Така, аз не ми... Такова е. Чак се оправя. Кит. Убиха някакъв. Стартер. Сетото сега ще умра. Да ме задържи поне то... Така. Сетото умира от мене. Ес, бе. Как, бе? Взеха ли ти го, бе? Да, бе. Баси трогащото. Така, надявам се този клип да ви хареса. Отдавна не съм снимал, знам, че не съм снимал отдавна. И аз съм снимал отдавна и трябва като... Я го пътова, бе. Къде взимаш айтемите? Аз се напълних, няма кой... Чуй, аз съм с чупени сетове целя. Ето ще пофилям. Сетото. Хънтъра ме нападна. Тъй сега. Хънтъра го гоня. Хънтърчето. Опа, бати лагното. Как лагнава, човек? Първо едно. Човек. Да, тук е много яко, защото имате първо едно, което ви отваря чест. А че още снимаш ли? Да. Леле. То лаг направо ме спаси. Човек, разбираш, направо ме... Мен ме спася лага. Много яко. Ама не е яко, като спаси някой друг и ти да го убиваш. Влизай вътре, че се остава малко айтеми, брат. Аз съм фул айтем, брат. Какво ви правите айтем? Те си изпотрошни, не са изпотрошни. Трябва да говоря малко по-тихо, да знаеш. Да, няма проблем. Тъй, смек. Не. Аз се схвърлях такова 50 000 щупенците. И трябва да само спам. Стартер имам ли как? Донаш. Кристиан не може да дойде, защото нямам сетове и нямам полшане. Трябва да се взема. Аз гледам да издържа колкото мога да издържа. Отмъчкото ще. Хънтърчето е такова, нашият приятел. Хънтърчето, с него си правим така почти едно срещу едно някакво такова. Манте, няма си правя сетове, искам по-бързо да дойда пред тебе. Сега тук ще го притисна и няма къде да ходи. Освен ако нещо не лагне. Не!
Не. На поми сърце останах. Диди. Лагай. Как? Добре, че лагна. Не, то май не лагна, то спът. Охо, тук водата е много гадна. Качиме горе, да. Във водата ти чупят много бързо светът, тъй че не го взехме. Ти в дупката ли си? Не, успях да си измъкна. Ами къде е точно? Отивам към сейф зонката. Окей, аз идвам. Щом си към сейф зоната, за да че е станало нещо. Около сета ми е Фира, 95 хит. Снимаш ли? Да, снимаш си пък. Аре бе, следвай, Антар. Аре бе, следвай. Аре бе. Още една битка, ки стартим ли? Аре, последна битка и... Ако искаш си клипа да го спираме. Те да го спираш. Кит старт с колко време? След 2 минути екстра. Аре, докато тъкмо умре. Ще умираш ли? Себе си. Сигурно? Евентуално. Аре бе, то сетото, как няма да го вземем бе? Сетото... Не му пи бе! Ти ли взе сетото бе? А не, то букулка влезна. Трен двойки имам, човек. То гледай го как се върти. Гледай го. Ти ли взем. Тук много мразиме такива хакерчета долни. Зинги банги дронги, зинги банги дронги. Охо. Айде, пич. Тук ли си бе? Така, бой. Ихи. Не. Добре. Уха. Добре, убихме. Добре. И дано клипът да ви е харесал. И това е. И чао.